Днес е един от тъжните дни за християните. На днешния ден се извърши съдът на Господ Исус Христос, Божия Син. Както един близък християнин днес размишляваше, че се извършва нещо много странно. Творение за човека, съди според собствения творец, Божия Син, Господ Исус Христос. Наистина нещо ново, объркващо, недостойно и жалко. Разбира се, Господ Исус Христос беше предаден на съд от еврейските първосвещеници. Но този съд бе подкрепен от множество еврейски жители на Йерусалим, които само преди седмица го посрещаха тържествено в Йерусалим с палмови клонки, с възгласи Осанна, да живее Божият Син. Факт, който много пъти в живота срещаме, когато човеците изменят своите възгледи, изменят истината поради редица причини. Не малко и случаи, когато става заради пари, заради власт, за погрешните. И това е най-жалкото, когато изменяме наистината, а изменяйки наистината, ни изменяме на Бога. Продължение на векове, кръстният знак стана символ на християнството. И ние християните го изобразяваме върху себе си, носим го на гърдите си, защото показваме, че това сме християни. Има и разбира се хора, които носят кръста, когато е модерно от дадени периоди от историята на човека. Но колко от нас се замислят, какво е съдържанието на този кръст, колко от нас си спомнят, че на този кръст е разпнат точно Божият Син, че са преживяни от Него силни мъки, страсти, изпитания, които ние, дори за обикновен човек, трудно си го представяме как би издържал, а още повече Божият Син, който чрез кръста беше унизен. И както казах, от своето творение. Човекът, който много пъти в живота губи смисъла и силата си на тази дума човек, защото е създаден от Твореца и е недостойно ние, човеците, да съдим Твореца, да го подлагаме на различни изпитания заради нашите грехове. И нека в силата на този кръст, която произлиза от него, която е спасявала хиляди човеци през вековете, да бъде върху нас, да я търсим пак отново, доказявайки кръстно знамение върху себе си, но да не забравяме да помним, че този кръст беше заради нас и е заради нас. Нека се молим Бог да прощава на всички, които оскверняват кръста, на всички, които го забравят, защото именно кръста и чрез кръста дойде спасението на света. Божието благословение на нас, Господ Исус Христос, да бъде на всички вас. Thank you.
Сутринта богослужението започва в 7 часа, спокойна и лека нощ.